dia numa nova. Не я представя. Номинирани си за Global Fashion Week. Това е номинация, която показва, че си една модна икона в историята на Невска гимназия. Благодаря ти. Сигурно ми харесват стила. И ние го харесваме. Нямам представа. Ето този пръстен. Мисля, че сте се объркали. 50 лева, Макс. Заслужават си номинациите. Това хората трябва да го определят. Единството, което знаме, че излиза с риза на минус 20 градуса. Том казвате, ще си направя. Не, не съм. По-скоро не. Тя е Регина. Сигурно.